Аз съм правил много лоши неща преди да отида за Америка и съм вършил много неща, от които не съм бил горд. Но Господ ми е простил. Аз вярвам, че Господ ми е простил и вярвам, че по-голямо нещо от Неговата прошка няма. И нека наистина да не се срамуваме да отидем при Него, колкото и да сме грешни. И колкото и да си мислите, че Той няма да ви приеме, това е дявола, който говори. Господ обича всеки един от нас. Господ е направил слънцето да изгрява на добрия и на лошия. И никога не е късно за промяна. Ако помним историята на кръста, когато Исус се разпънат и човека отдясно ми казал, който е бил престъпник и крадец, повярвал е тогава, в този момент, трябвало да му е 5 минути, няма и толкова. И Господ веднага му е простил и го е приел при Него, което аз вярвам, че наистина е така. Така че никога не е късно. Не се отказвайте, не се предавайте, не бъдете засрамени. Господ вижда всичко и всичко, което е на тъмно, ще излезе на светло.